Трудова дейност, предмет и средства на труда. Втора тема – технологии и предприемачество, общообразователна подготовка, 8 клас. План на урок. Трудова дейност, предмет на труда, средства на труда, работно място. Първа точка. Трудова дейност. Това е физическо или умствено усилие, което човек полага докато създава материали или духовни блага. Създадените в процеса на труда продукти са предназначени за размяна или за собствено ползване. Гледате цветя в къщи. Гледате зеленчуци за собствено ползване или удоволствие. Когато вършите това за друг човек срещу възнаграждение, се осъществява размяна. Размяната е доброволна. Размяната е посредством парични средства. Точка 2. Предмет на труда. Предмет на труда е обектът, върху който човек въздейства, докато се труди. Основен предмет на труда е земята, почва, вода, растения, животни, полезни изкопаеми и други. Природните богатства се добиват и променят под въздействието на хора, упражняващи различни видове професии. Отгледаните растения, плодове, зеленчуци могат да бъдат суровина за производство на консерви. Добива от дървосекачите, дървен материал може да се използва като суровина за производство на хартия, мебели, строителство, например строителни скелета. Знанията, използвани от хората, също са предмет на труд. Това са знания за свойствата на веществата и материята. Трета точка. Средства на труда. Средства на труда са всичко, което хората използват в трудовия процес, за да въздейства върху предметите на труда – машини, съоръжения, апаратура, инструменти и други. При различните професии средствата са различни. Четвърта точка. Работно място. Работното място е оформено пространство в предприятието, което работникът или служителят извършва трудовата си дейност. Работното място трябва да бъде функционално, удобно, добре организирано, в близост трябва да има сервизни помещения, място за почивка, съблекални. На работните места са разположени шкафове, маси, стелажи, столове, оборудвани с инструменти, машини, апаратура, принтери, съоръжения и други средства. За предпазване на работниците и служителите от вредни влияния се монтират климатични инсталации с системи за обезпрашаване. Работните места трябва да отговарят на предписания за ергономични, технологични, технически, хигиенни и други изисквания. Съвкупността от всичките трябва да осигуряват безопасни условия на труд. При някои трудови дейности съществуват рискове от злополуки. За да се намали рискът, работодателите задължително подсигуряват инструктажи, предпазни средства, предпазно работно облекло, план за евакуация и съответно табели, които упоменават риска от злополуки. Благодаря ви за вниманието.